И здравейте хора, добре дошли в нещо видео, в което ще отваряме стар дропове, боксове тук от шопа. Тия 10 безплатните и ще отворим и 10 още на още един акаунт. Така че да започваме. Ще отворим тук, имам един митик. О, не, трябва да отворя. Леле, добре, аре, един митик. Стар дроп и Плейкън. 200 PowerPoint. Тук ще отворим така два рандъм. И сега един легендарен стар дроп. Хора глична. Хора глична. Хора бъгна. И какво ми даде? Бровър някакъв ми е дал. Warren Money. Добре, първия бровър за днешния клип. Добре. Аре, отваряме тия зомби боксове. Само един скриншот. Аре, отваряме. Нищо първия бокс. Втория. И втория нищо. До така зле. Хора, трети бокс, нищо. Не има шанс нищо да ни съпадне. Нищо, хора. Стар пауъра на Санди. И какво само това ли ще бъде? Скина на Брока, ако не се лъжа. Той скин е готин. Скина на Гъс. Той е готин. Нали, то трябваше да играе на челендж. Май това беше последния. Не, има още. Аре, нов броуър, хора. Нов броуър. Това бяха боксовете. Това беше всичко. Добре, два нови броуъра. Два нови епик броуъри. И Warren and Warren. Ще ги пробвам или? Нали, както ви казах, ще има още един акаунт, ще отворим. И там боксовете. Дай ще направя една игра бърза на соло с R. И това ще бъде, нали, от моят акаунт. Направим една бърза игра. Отначало рейнджа му е слаб. Хора, нали знаете, двама се карат, третия печели. А в случая Амбърс. Абонирайте се за канала. Малко демидж прави. Нищо да е два нови броуъра. Какво му прави супера? Сега ще разберем. Кой умря първи? Кой умря първи? Явно аз умрях първи. Еми.
ще се видим в другия акаунт. Чао!